Тя е много красива, като пурпурен изгрев над залив на южния бряг. С топлина те облива, като пуйна камина в къща самотна, покрита със сняг. Тя е властна и силна, ураган развилнял се из недрата на син небосвод. Тя е щедра, обилна, като китно дръвче, отрупано с плод. Тя е свежа и чиста, като извор с планинска вода сред оазис в пустиня. Всемогъща богиня, с галевна усмивка, шепне тихо, но ясно: аз съм твоята Бети. Твоята вечна мечта да си с мене прекрасно, с поглед, който унася. Ще отворя за тебе всяка врата. Услужлив хор приглася: вярвай ми, Бети, не чакай, тръгвай с нея сега. Но будилникът звънна, идва новият ден, паралелна реалност, познат до болка рефрен, нова сива баналност. И миражът изчезна, безлика, безименна, парцалена кукла, пропаднала в бездна. А светът се пробуди, наля се кафе, сложи връхната дреха и излезе навън. И зачака момента да потърси утеха в поредния сън.